Повече от 15 години работя в сферата на маркетинга и рекламата в социални мрежи. Аз ще ви покажа как социалните мрежи могат да работят за вас. Ще ви представя възможност бързо и лесно да запознаете потребителите със своя продукт или услуга, да създадете огромна аудитория около вашия бизнес и да изградите доверие в него. В социалните мрежи може директно да общувате с вашите клиенти, а вашите клиенти да говорят с вас и за вас. Какво ще направя за вас и бизнеса ви? Аз ще ви помогна да изберете подходящата социална мрежа за вашия бизнес. Ще създам маркетинг стратегия за вас и вашия бизнес. Ще подбера съдържание, съобразено конкретно с вашите цели. Ще ви помогна да изградите адекватна визия и онлайн репутация, за да заемете предни пазарни позиции. В уебсайта ми може да се запознаете с пакетните ми предложения за вашата Facebook, Instagram и YouTube страница. Всеки един от тях ще гарантира резултати, които ще изведат бизнеса ви на следващото ниво. С професионалното поддържане на вашата Facebook, Instagram и YouTube страница, вие ще застанете с едни гърди пред вашата конкуренция. Това, което трябва да знаете, е, че всеки бизнес е различен. Следователно, тези пакети могат да бъдат променяни, за да бъдат адекватни за конкретния бизнес. Кликнете на всеки един пакет и разгледайте какво включва той. Не се колебайте и се възползвайте.